Виждал ли си гума с пяна отвътре? На пръв поглед изглежда все едно някой е сложил гъба за миене, но всъщност това е специална пяна с висока плътност. Не за красота, а за да обира вибрациите и шума вътре в гумата. Представи си ехото в празна стая. Тази пяна го потиска още преди да стигне до теб в купето. Резултатът е по-тихо, по-комфортно, по-приятно шофиране. Особено на магистрала и при високи скорости. А кои марки предлагат такива гуми? Continental ги наричат Conti Silent, Michelin Acoustic, Pirelli Noise Cancelling System, Bridgestone B-Silent. Тези акустични гуми се слагат основно на по-луксозни автомобили и електрички. Audi, BMW, Mercedes, Tesla, Land Rover и други. Навсякъде, където се гони максимален комфорт. Конкретно тази гума, която ви показвам, е от Tesla модел 3. Ако спукаш такава гума, ремонтът е малко по-сложен, защото първо трябва да се махне част от пяната. Предлагаме над 50 марки гуми, Drive Safe гаранция, при спукана гума в дупка, ремонт или замяна за наша сметка, експресна доставка в цялата страна. За консултации и поръчки на посочения номер или на сайта на всичко6.bg. Всичко 6.